Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. Добре дошли в новото видео, което трябваше да се появи преди около 10 дни, но тъй като аз стартирах месец ноември с едно боледуване и липсата на глас, реших, че е по-добре да ми се върне красивия меден гласец на 100% и тогава да се завърна аз. А днес, както сте разбрали от името и от тъмнейла, е време да направя равносметка за месец октомври, или иначе казано в Patreon, както го нарекох, Злоктомври. Защо? Заради Хелоуин. Имах предизвикателство към себе си, пейтрианите вече са разбрали какво се е случило с него, няма да му обръщам много внимание, но тъй като ноември съм си го кръстил ноември на българските автори и имам ново предизвикателство. Ако искате да участвате в такива предизвикателства или ако искате да гледате допълнителни видеа, да участвате в книжен клуб, заповядайте в моя Patreon. За него малко повече на финала и отдолу в линковете. Но сега да се върна към Злоктомври. Злоктомври за мен е доста сполучлив месец според черния тефтер, защото аз имам 8 официални книги плюс 3 бонус. И от друга страна е изобщо мега слаб спрямо за октомврийското ми предизвикателство, но както и да я казах, че няма да говоря много за него. По същество, аз този месец октомври имам 2 прочетени книги на хартия и цели 6 изслушани книги и започвам с първата, която аз я имам и физически ще мога да ви я покажа. И това е книгата на Джош Уининг, Heads Will Roll. Ето така изглежда. Много красива корица, според мен. Много ми харесва изданието, като изключвам факта, че е малко по-висока отколкото ми се иска. В хартиен вариант тази книга колко страници е? 354 плюс 4 листа бяла хартия. Нещо много странно, което разбрах, че правят английски, американски издателства, не знам. Това всъщност... Издателските където са много странни. Да видя. Мога ли да видя всъщност? Penguin в Дъблин, да кажем UK-ското издание е това, защото не мога да се ориентирам. Но може би е UK-ското, защото Penguin имат и в UK, в USA, Канада, Ирландия, Австралия, Индия, Нова Зеландия, Южна Африка. Както и да е. Разбрах, че тези издания, когато колата, печатната, има бели страници, в България ги махат, но тук ги оставят. Иначе в аудио вариант, защото аз я слушах книгата, въпреки че имам физически, по-лесно ми беше да я слушам. В аудио вариант е 9 часа и 22 минути, аз си дадох 4 звезди, но само ще спомена, че физическото издание има много готино оформление, като в самата книга има ето такива страници, които са с други страници от други книги. Имаше едни чатове, сега дали ще мога да попадна на такава страница. Имаше други по-специални. Ето тук друга такава страница от досие изкарана. Ето тук още една бележка по-специална. Аз я поразлиствах. Има едно много готино стихче, свързано с моята приятелка Knock Knock Nancy. За какво иде реч в тази книга? Книгата е за една девойка, която е доста популярна, но заради една грешка в социалните мрежи бива канцелирана. И за да се спаси от цялата тая негативна енергия и негативни ситуации, които се случват покрай това и канцелиране, тя отива в един лагер за такива популярни хора, които искат да се отърват от тълпата.
Обаче, още на първата вечер става така, че се заговарят за една местна легенда и тази местна легенда е свързана точно с Knock Knock Nancy, или аз реших да я преведа на български като Почукващата Нанси. И малко след разказването на тая градска легенда започват да се случват едни убийства. Трилър хорър, може би young adult насочен, доста приятен, с изключение на, за мен, излишното блъскане на LGBTQ елементи. Но кървав, когато трябва да е кървав, добро развитие на цялата драма и история. Историята за въпросната Нанси, която освен градска легенда, заема доста голяма част, не доста голяма, но стабилна част от сюжета. На мен много ми хареса. Това е една история за социалните мрежи, за канцелирането, за дали всичко, което виждаме е вярно и е истинско и е реално. Една история за приятелства и естествено има и неща, които не мога да кажа. Ще я кажа, но със спойлер. Но да, определено, ако можете да се докопате до книгата, бих ви препоръчал да хвърлите едно око, като обаче си имате едно на ум. Защото тя е приятна, готина, ама не е за всеки. След това продължих с една книга, която аз всъщност за нея разбрах съвсем случайно от канала на един художник в YouTube. И понеже тая книга някога е била издавана на български, но естествено това е било преди доста време и вече няма тираж, аз трябваше да изчакам да я качат в аудио вариант и да я слушам в Storytel. И всъщност това е книгата Something Wicked This Way Comes на Рей Бредбъри, като на български тази книга, как се е казвала, само да погледна, Нещо зло се задава. Била е 288 страници. Аз в аудио вариант и отделих 8 часа и 3 минути, даже по-малко, защото я слушах малко по-бързо. И всъщност мога да кажа, че имаме много странна връзка с творчеството на автора, защото аз съм слушал Вино от глухарчета, продължението на Вино от глухарчета и още две негови книги. Всъщност едната е 451 градуса по Фаренхайт и ми е 3 звезди. Нещо зло се задава, ми е 3 звезди. Само Вино от глухарчета ми е 4 звезди. И имах още една, защо не я виждам, която я слушах по препоръка на Камелия Кучер. A few moments later. Смъртта е самотно занимание, се казва книгата. Защо обаче не ми излиза в Goodreads? Защото си спомням, че нещо не ми хареса. Не ми е харесало, ама 4 звезди. Аз мислех, че 3. Както и да е, не знам. Но да, някак си с творчеството на Рей Бредбъри съм много сол-сол. И тук беше така, като в как беше, нещо зло се задава, така да му казвам. Да. Историята е такава, че в един малък град се появява карнавал. Действието се развива 60-те години. И всъщност аз откъде тръгнах, къде отидох, какво направих. Така, връщаме се към евентуалната адекватност на обяснения. Защо си избрах тази книга? Имах категория в предизвикателството ми, класическа история на ужаса, класическа хорър история. И всъщност тая книга излиза 60-те години на миналия век и е една от, може би, най-популярните книги в жанра хорър за тия години. И както казах, в канала на 100, където там имаха едно предизвикателство с още 3 артисти да направят корица, която да е на книга от жанра от това време. Двама от артистите бяха избрали да направят корица на тази книга. Така,
реших, че ще тествам нещо, което ми звучи доста яко, защото, както казах, историята е такава, че в един град се случва така, че да опъне палатка карнавала и с този карнавал идва един странен господин, който всъщност може да изпълни най-съкровеното желание на някой. Обаче това желание винаги има цена и дали всеки е готов да плати цената, за да му бъде изпълнено най-голямото желание. Какво се случва? Между другото, историята, въпреки че дадох 3 звезди, имам доста приятни спомени от нея. В тази история се засягат теми като отношения в семейство, отношения чисто приятелски и страховете. Какво правим, за да се борим с страховете си? И склонни ли сме да пожертваме най-скъпото ни нещо, за да ни се сбъдне най-съкровената мечта? И това мисля, че са главните теми. Не беше лоша книгата, но самия начин на писане, самия стил на автора в тази история на мен ми беше много остарял като усещане и не беше много моето. И да, може би съм свикнал с по-модерен изказ. Има песни в книгата, има доста римувани моменти, които не е моето, но пък чисто сюжетно ми беше интересна. Даже има адаптация от 70-те години, ако не бъркам, и я изгледах и ми беше доста приятна. Продължих, като най-накрая си изпълних едно обещание от мен към мен, което си давам всяка година от много дълго време насам, като това ми обещание е тази година да прочета следващата книга от поредицата на Скълдъгари Плезант на Дерек Ланди и установих, че аз съм стигнал до Царството на злото. Книгата е 592 страници. Аз си дадох 4 звезди, защото паузата от 5 години си е пауза от 5 години. В тая книга, не знам дали в предните всъщност Дерек Ланди е толкова описателен, но в тази е много описателен, тъй като това е 7-ма книга от поредица. Сюжетно няма да обръщам внимание на нищо, защото може би не, а на 100% ще бъде спойлер, но мога да кажа, и това е артлайн, мога да кажа, че на мен беше доста интересно да се върна в този свят. Малко беше трудно да се напасна с кой е, какво се случва. Този помна ли го? Да, помна го, но това имената са кошмар. Преди всичко, обаче, останало, което имам да казвам, трябва да кажа, че превода е на Златка Паскалева, редактор е Мартина Попова, художник на корицата е Галина Василева, предпечата и издателството са Artline Studios, както казах. И нещо друго, не забравям, мисля, че топ. Много, за пореден път, много ми хареса как този човек си изгражда второ-трето степенните персонажи, защото са супер запомнящи се. Имам една жена, която е супер епизодичен, може би за 2 страници персонаж от тленни обвивки, тленни останки. Не си спомням как се казваше точно книгата. Сега ще го проверя, защото това е несериозно от моя страна. При положение, че аз съм такъв огромен фен на Дерек Ланди и на поредицата. Тленни обвивки се казва, книга номер 5. Тук имаше други такива малко обаче развити второстепенни персонажи, които много ми харесаха. Имаше персонажи, които много харесах, но за съжаление ще ги видя само тук. Въпреки че установих, че Дерек Ланди пише така, че дори някой да бъде убит, ти не си сигурен за колко време ще бъде убит. Динамиката между главните персонажи ми харесва, но тук на моменти скълдъгърката малко ме дразнеше
И може би това точно е момента, в който вече пораствам аз за поредицата. И да, определено тая поредица трябва да се чете минимум по една книга на 2, 3, 4, максимум 6 месеца, максимум година, а не така да се правят такива паузи от 5 години като мене, защото после става тегаво. Не знам дали си казах това, че е малко по-обяснителен в тази книга, отколкото ми се иска, и всъщност това е причината да дам 4 звезди. И съм си обещал, че 2026 година ще започне с книга номер 8, която е последната битка на мъртъвците. И да, никой не е в безопасност. Естествено, че никой няма да е в безопасност. Много ми харесва. Между другото, установих, че Скълдъгъри, Софийски магиосници и поредицата за Бънк Ромеро на Емо Минчев имат много подобен вайб, така че ако сте чели една от тези поредици, съвсем спокойно според мен може да започнете някоя от другите, като тук ако започнете с първата книга, ще ви е мега детска. Защото първите 3 книги са доста детски и после обаче порастваме доста рязко. Следващата книга, която изслушах, беше When the Wolf Comes Home на Нат Касиди, която е 13 часа и аз си дадох 4 звезди. Изключително нелицеприятни корици има тая книга, обявена в не знам колко TikTok списъка за много хубав хорър. Аз леко бях подведен от тези списъци. Защото, списъци, класации, както искате ги наречете. Защото, да, има лек хорър елемент, но очаквах много повече. В книгата на Нат Касиди, който аз през цялото време си мислех, че е жена, а той е мъж, всъщност има много готини подхванати мотиви. Защото действието започва с едно дете, което, за съжаление, живее в много токсична среда. Между другото, ако я слушате в аудио вариант тая книга, има тригър уорнинги от началото. По-добре ги скипнете, защото един от тригър уорнингите е много гаден спойлер за нещо, което се случва на финала. И когато започнах да хващам какво ще се случи точно, как ще бъде показан това предупреждение, много се ядосах. Да, имаме дете, което живее в токсична среда и в един момент то намира утеха в книгите с приказки и една вечер всъщност то решава да избяга. Бягайки, попада на главната ни героиня, чието име вече изобщо не си спомням, но тук започват да се случват едни много странни неща. В книгата не искам да ви разказвам повече за сюжета, защото следващото нещо, което кажа, ще бъде огромен спойлер, но от самото заглавие става ясно, че ще има вълци или по-скоро върколаци и много магически реализъм. Ще има много токсични взаимоотношения и терминът Daddy Issues за мен след тая книга вече има много по-различно значение, защото има много хора, които имат различни проблеми, които не си дават сметка, че всъщност тия проблеми тръгват от проблем с бащината фигура. И този въпрос на мен много ми беше любопитно как ще се разгърне в самата история. Магическият елемент, ако така мога да кажа, ми хареса как се разви. Авторът пише една трилогия, която е... Всъщност тази книга е част от тази своеобразна трилогия. Тя не е типичната трилогия от части,
а по-скоро са едни 3 книги, с които авторът иска да излее всички негативни и мъчителни неща, които пази в себе си, и определено искам да прочета и останалите книги и ще ги чакам и ще се радвам да ги качат в аудио вариант. Само да погледна как се казваха, защото между другото ми е много лесно и удобно така. Тук като застана на компютърчето да е до мене, да си цъкам, да търся, а не да трябва да спирам, па да се връщам, па не знам си какво си. Та да, Nestling и Mary са другите 2 книги от тази своеобразна трилогия, с която автора всъщност така се освобождава от всички детски травми и семейни травми, които има в себе си, като първата, която излиза, е Мери, после е Nestling и третата книга, която е всъщност тази година излиза де-факто The Owl and the Wolf Comes Home. Много ми хареса. Много съм доволен и много приятно ме изненада. Следващата книга е, може би, книгата, която бих казал, че се превърна в изненада и своеобразен любимец за месеца. И това е първият случай на Мейзи Добс от Джаклин Уинспиър. Надявам се да казвам правилно името. 10 часа и 54 минути. С 4 звезди реших да я наградя тази книга, защото за мен има проблем с маркетирането на тази книга. Аз бях останал с впечатление, че това е cozy mystery трилър криминална история. Даже по-скоро от тези уютните криминални историйки, като на Агата Кристи. Нещо е такова. Не знам защо. Представях си Мейзи Добс като... сега ми избяга от главата, на Агата Кристи, детективката на Пуаро, колежката. Мис Марпъл. Сетих се. Но, за мое огромно щастие, тази книга се оказа нещо много различно. За мен това е исторически роман, който се развива на фона на Първата световна война. И дадох 4, а не 5 звезди на книгата, защото имах лек проблем с структурата на сюжета. Като цяло, читателя се запознава с Мейзи Добс, която е обикновено момиче, израснало в семейство от работещата класа в Англия и на което му се налага да отиде да работи като прислужница в един по-заможен дом, и там обаче тя се запознава с хора, които виждат нейния потенциал и подават ръка, за да започне да учи, и всъщност Мейзи Добс се превръща в частен детектив. Това всъщност е втората част на историята. А самото начало на историята е първият случай, който тя разглежда. И той е обвързан с това, че един господин наема Мейзи да проследи съпругата му и да разбере дали съпругата му изневерява. Всичко точно, но не знам защо така беше подредена конструкцията. Първия случай, след това детството и после продължаваме с последиците от този случай и разкриването му. Имаше доста така приятни моменти на съспенс, имаше твист, който изобщо не подозирах. Много ми беше приятно да я слушам. Не знам дали поредицата за Мейзи Добс ще бъде поредица, която ще искам да чета, защото е малко по-бавна като темпо, няма някакви грандиозни екшън моменти, но пък се обръща много внимание на тия моменти от Първата световна война и даже от преди Първата световна война, и ми беше много интересно да научавам за някакви събития, които са се случили. Гледах, че
госпожа авторката е написала до момента, само да ми зареди, за да не объркам точната бройка, колко бяха? Мисля, че бяха 18. Да, не бъркам. Миналата година е излезнала The Comfort of the Ghost, която е книга номер 18 от поредицата за Мейзи Добс. И аз съм супер вау. На финала на аудиокнигата има една бележка от авторката, в която тя обяснява как е написала самата история, как се е вдъхновила за тази история и доста ми беше любопитна. И всъщност тази книга аз много се зарадвах, че така ме изненада и всъщност за пореден път ми доказа, че може би трябва да давам шансове на книги, които си мисля, че не са за мен, защото никога не знам кое ще ми хареса. И стигаме до следващата книга, която е традиционната книга от български автор за месеца, като през изминалия октомври аз реших, че трябва да чета нещо по-зловещо и какво по-зловещо от разказите в сборникът Възкресения, на който съставител е Благой Иванов, а вътре има 12 истории от доста популярни български автори. 344 страници е самият сборник и аз дадох 3 звезди, защото си сметнах средно аритметично колко ми се получава сбора на оценките от всеки един автор, като мога да кажа, че аз съм изключително приятно изненадан от Мария Пеева, защото не очаквах нейния разказ да ми хареса. И всъщност, преди да говоря каквото и да е за сборника, ще кажа, че редактор е Иван Атанасов, коректор е Ива Колева, предпечатната подготовка на Orange Books, а авторите във Възкресения са Александър Ненов, Андрей Велков, Благой Иванов, Богдан Русев, Васил Попов, Димитър Цолов, Елена Павлова, Емил Минчев, Мария Пеева, Марин Трушанов, Милен Халев и Цветина Цолова. Няма да обръщам внимание на разказите, които не ми харесаха, защото имаше такива. Имам един разказ, който му дадох 1 звезда, защото изобщо не ми хареса, но ще го подминем и ще кажа, че топ 3 разказите са ми разказа на Марин Трушанов. На Марин Трушанов ми е all-time favorite разказа. Това ми е топ разказа в този сборник. На второ място е разказа на Васил Попов. И за да не съм така само с имената на авторите, да ви кажа. Болна история е разказа на Марин Трушанов и по темата Възкресение това е най-буквалният разказ, но много ми хареса как е написан, защото имаме един магически реализъм, който много отговаря на нашите географски ширини, защото са намесени врачки. Много ми хареса структурата, защото имаме 2 времеви линии и ми беше много интересно. На второ място казах, че ми е разказът на Васил Попов и това е Гелина, защото мисля, че така трябва да е ударението. Това е един разказ за сватба в Рибново. Като цяло, аз съм гледал видеа и репортажи за тези доста интересни събития. Само ето тук ще ви покажа една снимка на булка от Рибново. От тамошната им традиция и самия факт, че ги мажат с някакво като крем здраве и отгоре им лепат паети. И булката трябва да стигне от бащиния си дом до новия дом с затворени очи, защото цялата е облепена и така да започне новото начало с съпруга си в новото нейно семейство. Е малко странно, но странно на мен. На тия хора там си им е нещо супер нормално, но е интересно. Не странно, интересно ми е. И всъщност Васил Попов по много интересен начин вплита сватба от Рибново с нещо по-така. И на трето място поставям разказът Възкресение на Мария Пеева, който ме
много ме удари по истинския и обикновен начин, по който се случват нещата в него. Злото е много нормално, не е фантасмагорично и това много ме бъгна. Много се бях пренавил за разказът на Милен Халев, който се казва Черепът, защото бях чувал как това е най-хубавия разказ. Много хора смятат, че разказа е най-най-най. Разказа е много хубав, но това, че аз имах прекалено високи очаквания, някак си ме накара да искам повече. И да не ми се покриха очакванията, като да кажем дал съм 4 от 5 звезди, което пак прави разказа много добър. А също така друго нещо, което много ме е ударило, е разказа на Емо Минчев, защото за първи път ми се искаше Емил Минчев да не е толкова обяснителен. Разказа започва на страница 285 и е до 341. Много са тия страници Емо за разказ. И Кой живее над нас има брутално яка идея, но любовта ти, Емо, ако гледаш това видео, към дружба, като човек от друг краен квартал, някак си не я разбрах. И описанията на това в коя дружба сме и в кой квартал сме, какво се случва, може би трябваше малко да бъдат по-обрани. И да, много просто си писал тук. Трябвало е малко да се събереш и този разказ ми е 4 от 5 звезди. Много ме изненада разказът на Богдан Русев с това, че имах нужда от повече пък там. Там ми беше много малко и исках да има повече и да кажем до тук да спра, защото за другите разкази няма да съм толкова позитивен. Да, и за разказа на Алекс Ненов Смърт, там също исках повече. Трябваше ми нещо повече и не ми хареса корицата. Така, продължавам с следващата книга, която аз, откакто разбрах, че ще се появява на пазара, нямах търпение и тук едни схеми се случваха, защото не знам колко от вас ползват или са ползвали Audible, но в моя профил в Audible така се случи, че нещо се обърка, нещо се случи и аз на един и същи имейл, все едно имам два профила. Единия ми е на телефона в приложението, другия ми е на компютъра. И имам два листа с книги, които, примерно, тези, които са ми на приложението, не мога да ги слушам на компютъра, а тези, които са ми на компютъра, не мога да ги слушам на телефона. И за съжаление, на мене ми излизаше постоянно, че новата книга на Даниел Валентайн, която се казва The Dead Husband Cookbook, ще я има от еди си коя дата и ще бъде $22, мисля, че. Или 22 лева ми излизаше на мене. Което си е почти цената на нормална хартиена книга. В аудио вариант, между другото, е 13 часа и 8 минути, 4,5 звезди. Постоянно ми излизаха някакви реклами, на мене не ми се даваха толкова пари за аудиокнига. Обаче, в един момент, нещо цъкайки си на компютъра, ми излезна реклама, че Audible в момента можеш да си го купиш за 99 цента. И аз викам, добре, отивам. Оказва се, че тази оферта е само за нови абонати, което е супер дразнещо и моето плащане не стана. 4 поредни вечери аз получавах известия от банката, че има неуспешни опити да се дръпнат тия 99 цента, докато примерно след 2 седмици или месец, един ден получих съобщение, че транзакцията от 99 цента към Audible е преминала успешно. И аз имам един кредит. Обаче къде го имам този един кредит? На компютъра. Не на телефона. И викам, ще си я купа. Ще я слушам. И трябваше да я слушам само вкъщи.
от една страна това беше много добре, защото се съсредоточавах и всъщност аз съм мега доволен от книгата, готварската книга на мъртвия ми съпруг. Може би така би трябвало да е превода на The Dead Husband Cookbook. Това е книга, която се развива в две гледни точки и имаме семейна драма и много манджа. Почти всяка една глава завършва с рецепта. Говоря ви за рецепти италиански. То са пеперчини, не знам си какви си там, спагетини и толкова хубаво са обяснени, защото, точно като в кулинарна книга, казват се продуктите, после се казва какво да се готви и всичкото това на фона на някакви семейни драми. Имаше една рецепта с тиква, някаква паста с тиква, която просто се усещах как така започват да ми текат лигите. Аз не обичам тиква, освен на баница. В смисъл, не мога да си представя, че ще ям паста с тиква. Но много беше вкусно. Имаме, както казах, една семейна история, в която Мария, главната героиня, решава, че ще напише своя мемуар. За тази цел вика Тея, ако не бъркам, Тия мисля, че я четяха и това е другата гледна точка и започва да всъщност тя не я вика. Тя пише на издателството, в което Тия работи и казва, че иска Тия да е редактор на книгата. Но за тази цел Тия трябва да отиде в дома на Мария и да седи там като Мария и дава глава по глава. Не й дава целият текст да чете. Тя й дава на част по лъжичка. Случват се драми, семейни. Отделно Мария и нейното семейство са имали реалити формат тип Кардашиан, в който се показва цялата семейна история и всъщност покрай този мемуар Тия разбира колко много телевизията залъгва зрителя. Другите семейни драми, факта, че съпруга на Мария изчезва една вечер, много съмнително, също е така по много интересен начин развит в книгата и не знам дали ви обясних като хората какво случва, но много ми хареса тази история. Нямам търпение да си я поръчам от някъде, да си я имам физически и трябва да си поръчам и How to Survive Your Murder, за да си имам и 4 книги на авторката. Да, доста приятно ме изненада и съм много щастлив. И всъщност следващата книга, за която ще ви говоря, е третата книга от поредицата за Мамник, а именно Аждер на Васил Попов. В аудио вариант е 18 часа и 7 минути. 4,5 звезди дадох и на тази история. И много се чудех дали да я слагам в тази равносметка тази история, защото аз я приключих книгата на 2 ноември и би трябвало вече да отида в новия месец. Обаче не искам да се бавя чак до края на месеца, за да ви говоря, защото аз съм супер приятно изненадан и от тази история на Васил Попов. Може би знаете или не, аз не съм фен на Мамник. За мен Мамник не е това, което има претенция да бъде, защото на мен ми се стори, че Мамник беше една криминална история с любовен елемент. Действието се развива на фона на COVID-пандемията и имаме едни магически две създания, които, честно казано, очаквах да имат по-голямо присъствие. Поради този факт, че аз не бях огромен фен на Мамник, много плахо посегнах към Лехуса. Обаче Лехуса, мога да кажа, че се превърна в най-доброто продължение, което съм чел тази година и супер много ми хареса. Мрачна, тегава, много митология, много фолклор, много битки, много кървища. Много ми хареса. Просто аз обичам такива фентази истории
И тук идва момента, в който според мен читателите на поредицата се разделиха на такива, които харесват Лехуса повече и такива, които харесват Мамник повече и изобщо не са доволни от Лехуса, защото четох много мнения как Лехуса била по-слаба, не знам си какво си, и малко се напрегнах, защото Лехуса е страхотна. Не сме тук да съдим, но определено бих съдил. Вчера или оня ден си качих на стори едно много готино рилче, в което аз, когато не джаджвам хората, и е една баба, която просто те убива с поглед. Та аз изглеждам така, когато някой тръгне да ми обяснява как Мамник е по-добра от Лехуса. Не. И поради факта, че Мамник е ето тук, а Лехуса вдига много летвата, даже не се вижда къде е вдигната, имах много големи очаквания към Аждер. Ето, идвам до Аждер. Нали, за какво сме се събрали? Да си говорим за книги. Няма да има много спойлери, но само ще кажа, че ако сериалът на Мамник има успех и трябва да направят трети сезон, не го виждам как ще го направят в България с CGI ефектите, които съм виждал в модерните филми, защото фолклора тук е брутално много. Много екшън, няколко времеви линии, много истории и просто защото имах толкова висока летва, някак си Аждер ми дойде ето тук. И затова е 4,5. Но съм много доволен. И всъщност в един лайв наскоро автора каза, че книга номер 4, която се надявам да бъде финала на поредицата, за да се приключи и да не се разтяга повече от необходимото тази история, ще се казва Крайврен, ако не бъркам. И това е доста интересно. Отделно 4,5 звезди, защото тая корица на мен не ми хареса изобщо. Историята обаче е мега яка. Много ми хареса и нямам търпение да разбера какво ще се случи по-нататък с персонажите, които продължават напред. И всъщност имам бонус категория с 3 детски книги, които не слагам в Goodreads и само ще ви ги покажа набързо, като първата книга е Детството на лошите герои с текста на Себастиен Перес и илюстрациите на Бенджамин Окомп. Ето така изглежда. Издателството е Ентусиаст. В тази книга има 20 истории от детството на много популярни злодеи. Илюстрациите са безумно яки. За съжаление обаче намерих 2 грешки в имена. Като в книгата Полифем, който ви го показах, този циклоп, който е син на Посейдон и на нимфата Туса, е написан, че е син на Посейдон и морската нимфа Тоса. И според мен тук неправилно е преведено името. Това са някакви бели кахари, за които се хващам, но другото създание, Яма Юба, всъщност на български би трябвало да се преведе Яма Уба. И ми беше любопитно. Историките на Шерхан, историята е най-яката, най-смислената. Другите са малко такива шат-пат. На Злата кралица от Снежанка е готина историята. Също, да, Синята брада не ми беше интересна историята. И най-якото е, че отзад има едни страници, в които разбираме какво се е случило с тези злодеи като пораснат. Всъщност злодеите са Дракула, Полифем, Големия лош вълк, Локи, Хадес, Злата орисница, Мелефисент, не знам, що Мелефелис винаги казвам, Злодеида, Капитан Хук, Кралицата на сърцата от Алиса, Яма Оба, Ширхан, Нжедо Давал, това е една богиня на лошотията в африканската митология, Кралицата магиосница, това е на Снежанка мащехата, Синята брада,
Хитрият лисан, Морската магиосница, това трябва да е Урсула, Сет, Баба Яга, Магиосницата от Запада, това е Алфаба. Направи го точно, както го пее Синтия. Принципно това е част, която вие може да гледате в Patreon. Там така си позволявам да изпростявам. Джакс Фенера, това е от Кошмари преди Коледа, мисля, че беше. И Човекоядецът Крок Митен. Това са 20-те лошковци, 20-тимата лошковци, които могат да се намерят в тази книга. От към текст не съм много впечатлен, но от към илюстрации тая книга е невероятно красива и много ми хареса. След това продължих с една книга, която е насочена към най-малките, и това е книгата на Джо Тод Стантън, Мишле на име Джулиан. Издателството е Дакелче. Ето така изглежда. Много е яка на допир, защото може да видите, че самата текстура на твърдата корица е по-различна, и тук имаме историята за едно Мишле, как му преминават дните, много малко текст, по 2 реда на страница, много красиви илюстрации, обожавам стила. Ето така изглежда кварталът на нашото Мишле. И всъщност това е една история за приятелството. И да, може ли едно Мишле и някой, който го наблюдава, да бъдат приятели? Може да разберете, като прочетете. Мега яка. Супер, силно препоръчвам. И последната книга, която ще ви показвам, е първата книга от поредицата на Джо Тод Стантън, митична колекция Браунстон, и това е Артър и Златното въже, отново на издателство Дакелче. Ето така, аз имам още 2 негови книги, като едната не съм я прочел, защото си я взех преди няколко дни. И в тази книга обръщаме малко повече внимание на скандинавската митология, защото Артър живее в едно малко градче. Като цяло това е една поредица, в която авторът ще ни запознава с семейство Браунстон. И тук конкретно обръщаме внимание на Артър, който е роден в малкото ирландско градче, което е точно в подножието на планината, и за да бъде всичко точно, да бъдат щастливи и да не замръзне, трябва великият огън да гори. Обаче, естествено, за лош късмет се появява един вълк, огромен, който носи едно страхотно име, което сега ще объркам. И затова искам да го видя. И този вълк гаси огъня. И за да не умре това селце, Фенрир е... Да, Фенрир е. Дали бе? Трябва да е Фенрир. Да, Фенрир. Фенрир, който аз го знам от Сърцето на вещицата. Но да, за да не умрат от студ, трябва огънят да бъде запален отново. И Артър отива на приключение. И всъщност това е книга, в която се засяга темата за мястото на човек в обществото, за социалния му кръг, за агресията, която може да бъде насочена към едно дете, булинга, и е много яка. Много ми харесва, много готино нарисувана, и има за Египет. И най-новата ми книга, която ще ви покажа другия месец придобивките, е за Горгоната. Лео и проклятието на Горгоната. И така, всъщност това беше моят месец октомври. Отдолу в коментарите може да ми напишете, ако сте чели някоя от книгите, какво мислите за нея. Ако стова ми скръсна още един път, ще се изнервя, но понеже е края на това видео, ще го давам чил. Да, напишете ми как премина вашият зло октомври, имаше ли зловещи четива, какво мислите за предизвикателства тип четатон за месец.
Не за ден, седмици, а за месец. И бихте ли се включили в такова предизвикателство? Както ви казах, в описанието ще има линкове към социалните ми мрежи, като Facebook, Instagram, Goodreads, TikTok и любимия ми важен Patreon, като Patreon е най-важното нещо, защото в него всяка седмица има влог, който е ексклюзивно и само за Patreon-ите. Отделно имам читателски клуб, където всеки месец с моите книжни хали правим онлайн срещи и обсъждаме една книга. И този месец книгата, тъй като месеца ми е посветен на българските автори, този месец книгата е Отлъчване на Николай Терзийски и много се вълнувам да прочета нещо от автора. Да, отделно с Моника Писарова си правим едно предизвикателство с рисуване на седмица 2, зависи как дойде, което ми напомня, че имам да рисувам. И да, ако сте стигнали до този момент от видеото и това, което гледахте, ви е харесало и ви е било интересно, ще се радвам да се абонирате за канала и да цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато има нови видеа, защото тази седмица, живот и здраве, ще се появи още едно видео. За финал, ако това видео ви е харесало, може да му дадете едно палче нагоре, ако не ви е харесало, едно палче надолу. Няма никакво значение. Важното е да се чете и е хубаво, според мен, чат-пат да четем тематично. Чао и до следващото видео.